се ориентирахме само по сателитната навигация. Между селата, чак до столицата Тираспол, нямаше указателни табели. В града имаше една. Видях по GPS-а, че се отклоняваме, но беше трудно да разберем от местните хора на къде е пътя, защото щом колата спреше, в момента, в който започвах да отварям прозореца, хората оплашено се дърпаха настрани. Знаех, че много от тези хора са етнически българи. Времето течеше. Видях, че закъсняваме и помолих милиционер за съдействие. Една патрулка ни пое и ни закара чак до граничния пункт, на който вече ни чакаха. Успяхме да пристигнем 5 минути преди да ни изтече времето. Бързо ни завериха документите и ни пуснаха да преминем границата с Украйна. Явно граничарите не искаха да се мотаем повече в републиката им. 2 дни по-късно видях по руската телевизия, че на мястото, през което бяхме минали, е взривена маршрутка с 18 души. След това бомба избухна в тролейбус в столицата Тираспол. 2 души бяха убити, а 10 ранени. Сред пострадалите имаше 6-годишно момиче и бебе в пелени. Разбрах защо местните не искаха чужденци в държавата си. Аз също нямах интерес към тяхната република и продължих да търся съкровището на хан Аспарух. Дори на преклонна възраст, той лично повежда българската армия в последната си битка. И загива. Спасявайки за пореден път България. Къде се е състояла тази битка? Ако намеря мястото, вероятно ще мога да открия и гроба на великия хан. Има само едно сведение за последните дни на хан Аспарух. Той е от българския покривен летопис от 11 век. Там пише: и тогава след него се намери друг цар в българската земя. Детище носено в кошница 3 години, на което се даде име Изпор цар, който прие българското царство. И този цар създаде велики градове. На Дунав Дръстър град, създаде и велик Презит от Дунав до морето. Той създаде и Плюска град. И този цар погуби голямо множество измаелтяни. И този цар насели цялата Карвунска земя. И бяха прочее преди това етиопи. И роди Изпор едно отроче и го нарече Изот. Цар Изпор царува в българската земя 172 години и след това го погубиха измаелтяните на Дунава. И след погубването на Изпора царя нарекоха куманите българи. Този текст е от преди 1000 години. Такава е народната легенда за хан Аспарух от онова време. Вероятно това е приказката за великия хан, която преди 1000 години българските майки са разказвали на децата си. Ако се доверим на легендата, трябва да приемем, че последните дни на хан Аспарух са завършили далеч от столицата в битка с хазарите. Историците казват, че това се е случило през 700-та или 701 година. Това е 20 години след като през 681 България и Византия подписват мирен договор и Константинопол започва да изплаща ежегоден данък на българите. През тези 20 години Аспарух разширява държавата и присъединява все повече народи към България. Много славяни, но също и готи, и гърци, и романизирани траки. Това, което историците често пропускат да кажат, е, че когато през 680 година хан Аспарух побеждава Византия в земите на днешна Македония, се създава още една българска държава, начело на която е хан Кубер. Тя просъществува 130 години и чак през 809 година се обединява с голямата България по времето на хан Крум. Прабългарският хан Кубер създал малката България в македонските земи. Вероятно е 4-тият син на хан Кубрат и по-малък брат на хан Аспарух. Но може да не е управлявал сам. Защото в един от прабългарските надписи на Мадърския конник, синът на Аспарух, хан Тервел, пише: на носоотрязания император не повярваха моите чичовци от Солун и се отидоха в Кисиниите, т.е. върнали се в днешна Македония. Интересното е, че хан Тервел не пише за един свой чичо, а за чичовци, братя на Аспарух.
Така че вероятно и петият син на хан Кубрат е управлявал заедно с брат си Кубер в Македония. Но това се е случвало на единия край на тогавашна България, а аз сега пътувах към другия й край, към река Днепър. В днешна Украйна има стотици прабългарски селища, но мен ме интересуваше едно конкретно място, където е намерено съкровище. Имаше възможност то да е свързано с хан Аспарух. През 30-те години на миналия век, във времето на Сталин, Съветския съюз започнал най-мащабното строителство на заводи в света. Едно от най-големите предизвикателства било да се прегради река Днепър и да се построи металургичният колос Днепрогрес. Преди да започнат да взривяват брега и да пускат багерите обаче, изпратили група археолози да проучат около 50 кургана в района на украинското село Вознесенка. Експедицията била водена от археолога Гринченко. Той открил остатъци от обгорели кости на коне и хора. Но в средата на разрушена каменна постройка направил най-голямото си откритие. Погребална яма, в която имало съкровище. 1500 златни вещи, а също и сребро и много оръжие. Гринченко старателно описвал намереното. Но вероятно на комунистическата партия не й харесвало това, което е констатирал археологът, защото вместо да публикуват откритието му, заточили Гринченко в Сибир, а съкровището разпръснали. Златото в Харков, железните вещи в Днепропетровск, а част от среброто в Запорожие. Археологът Гринченко отдавна не е жив, но записките му са запазени. Много от вещите, извадени от него, съвпадали с тези от прабългарското съкровище, намерено до друго украинско село – Малая Перещепина. Лъвовете, например, били напълно еднакви. Имало много апликации от български бойни колани. Във времената на прабългарите тези апликации изпълнявали ролята на пагони и показвали какъв ранг и какъв военен чин има притежателят им. Токите и апликациите били украсени в типичния за българите стил с зърнест филигран. Цялата могила била пълна с прабългарски прави саби. По оценка на археолозите, находките са от края на 7-ми, началото на 8-ми век, точно от времето на хан Аспарух. Според Гринченко това било колективно погребение на военачалник и поне 30 висши военни или аристократи. Предположението било, че всички са загинали в битка. Конницата на врага нападнала отряда на хана от засада. Владетелят извадил сабята си и започнал да ги сече. Най-приближените му, боилите и личната охрана заставали между налитащата орда и владетеля.